Скъпи приятели и колеги, много съм щастлив да ви видя на поредното издание на нашия читателски клуб, посветен на един роман, който отдавна се е превърнал в мит. Това е Homo Faber на Макс Фриш. Роман, който е възприеман като образ, като огледало, в което се оглежда модерният човек, с неговият техницизъм, с неговата бездушност, с неговият отказ от традицията, с неговата самотност, отчужденост. Все някакси термини, бих казал вече и клишета, през които се мисли модерността. Наистина ли е така? Наистина ли това представя този роман? Можем ли да мислим и да четем този роман по друг начин, освен през една представа за модерността, която вече е до голяма степен клиширана? Това е с което бих искал да започна и сега бих искал да дам, разбира се, думата на вас за дискусии, за дебати. Заповядайте! Може би да чуем господин Васил Димитров. Романа, освен своя така дълбок концептуален пласт, който го прави знаков за европейската и за световната литература, изобщо за Втората световна война, има и своя дълбоко личен автобиографичен, бих казал, дори пласт. Основната нишка в сюжета е раздялата на младени на главния герой, 50-годишния инженер швейцарец Валтер Фабер, с неговата любима, което има така своя биографичен аналог и в живота на самия Макс Фриш. В навечерието на Втората световна война той има така връзка с една немска еврейка, която учи история на изкуството в Цюрих, но в навечерието на тяхната сватба, по същия начин, по който е описано в романа, тя тутък си заминава, маха се от него и не се възползва от дивидентите, които биха и дали, които би донесло едно евентуално швейцарско гражданство, предвид на авторитета на Швейцария в годините на Втората световна война. И също така географичен пласт има и по отношение на това, че като млад автор, като млад писател, самия Макс Фриш е бил силно раздвоен дали да се посвети изцяло на това поприще или да следва своята така техническа кариера на Homo Faber, на произвеждащия, на работещия човек. Чуваме! Да. Секунда само да ви чуваме. Те сега, да. Не се чува. Не се чува, може би. Ай, бих казал също, че не се вижда неговото лице. Тоест, то ми излиза. Да, защото камерата е само за... Да. Зум не се чува така, да? Да, да направим следното с камерата. Микрофона ви е изключен. Сега е включен. Добре. Това може би аз бях изключил. Да продължим. Разбира се, да. Здравейте отново. Говорих за това, че освен своя концептуален пласт, Homo Faber има и своя дълбоко личен автобиографичен такъв, тъй като на години самия Макс Фриш има по подобие на сюжета на романа връзка с немкинята от еврейски происход Кате Рубенсон, която изучава история на изкуство в Цюрих. И в самото на вечеря, чеката евентуална сватба, тя по подобие на героинята Хана от романа напуска Фриш и не се възползва от евентуалните дивиденти, които би донесло придобиването през този брак на швейцарско гражданство в турбулентните години на Втората световна война. Също може да се види автобиографичния пласт и в съдбата на самия вече Макс Фриш, когато той като млад автор, като млад писател е бил силно раздвоен дали да се отдаде изцяло на това поприще или да следва своята инженерна кариера. И мисля, че за известно време дори престава изобщо да пише.
Тоест сблъсъка между Homo Faber, този работещ, произвеждащ човек, versus Homo Ludens или Homo Adorans, този човек, който е, така да кажем, в един смирен мистицизъм съзръцава трансцендентното, божественото или пък играе в полето на културата по подобие на концепта на Хелзинха, го има и в самия живот на Макс Фриш, което е много интересно. Това е една така имплицитно негова лична тема. Романа, разбира се, е ценен и през своя концептуален прочит също така. От една страна той е дълбоко раздвоен, се корени в личния космос на Фриш, от друга страна в неговите концептуални търсения. Така спомената от мен вече идея за Homo Faber е централна за Ренесанса и за модерността. Към нея се връщат автори вече през 20 век, като Шерер, като Хан Арен, като Бенсон, че дори се среща и Умберто Еко в по-много време. И така, може би по този начин бих отворил днешните дискусии и бих се намесил по-късно също. Благодаря, много интересно беше това, което беше казано. Действително един любопитен автобиографичен контекст, който е свързан с романа, и не случайно и това, че той се води от първо лице. Този биографично загатнат момент, който... Интересното е, че романа е сравняван и с поема, т.е. има някакъв лирически момент в нея, има някакъв момент на изповедност, на аз, който е нещо повече от обикновен персонаж. Знаем, че литературният персонаж на автора в поезията и в прозата е различен. В прозата имаме по-скоро автор-герой, т.е. този, който говори от аз, но е герой, от аз форма, но е герой. Докато в поезията, както ни насочва Кете Хамбургер, е изключително трудно да разберем кой говори, дали това е авторът, дали това е някой друг, който се казва, който се нарича аз. Така и в този текст има такава една особеност, която е типична и за модерните повествования изобщо. Като че ли и в Пруст е така, този, който казва аз, нали, не е сигурно дали това е някой друг, различен от този, който се казва Марсел Пруст. Сега може би да чуем други мнения. Може би Методи, извинявам се, че така посочвам, но усещам, че като че ли има да каже нещо. Дали се чуваме, че... Чуваме се. Да, добре, че нещо. Да, чуваме се, да. Да, ми, то малко почваме много такова, много хомофаберски, много устремно. Много път нямаше такова плавно влизане. Морис почна и да посочва. Просто отворихме процеса. Но да, може би като някакви увеждащи думи от моя гледна точка, аз това, което става дума за биографичния момент, е безспорно е така. Но тук е много интересно, че върви един такъв особен пласт на различни типове исторически разказ в цялата книга. Тя тръгва от някакъв такъв опит да се обясни детерминизма, защо ни се случват някакви неща, има ли някаква такава, някакъв холистичен модел, дали някаква връзка между нещата, които ни се случват. И книгата завършва с някакъв вид история на случая през снимките, там където той в края, където той гледа лентата от снимките. И там изведнъж от един голям разказ, който е свързан с въпроса защо ни се случва така, влизаме в един такъв съвсем кинематографично кадър по кадър разказ. И това на мен ми направи много силно впечатление, чисто от моите, гледна точка на моите интереси.
И отново в тази връзка може би интересно да помислим в посока наистина на това обясняване на нещата, които ни се случват и дали големите събития, които се случват. Този елемент на че нещо се случи случайно, не, че няма някакъв план за това, което се случва. В крайна сметка всичко, което и той преживява, ние можем да кажем ето да се опитаме да намерим някаква връзка между смъртта на дъщеря му и това, че той е намерил, но това може би било глупост, ако четем книгата. И трябва да кажем, че не, няма такава връзка. И мен ми се струва, че този пласт ми е интересно как вие го виждате. Просто аз си го погледнах от чисто такава историко-методологична гледна точка, но ми е интересно вие как го виждате. Като, освен всичко друго и като читатели на тази книга, някои от вас, които сте чели сигурно и предишните издания, т.е. вие имате своя история на четенето на тази книга, някакъв начин. Така че това също ми се струва интересно. Да, много интересен е този въпрос. Каква е връзката между действията? Професор Албена Бакрачева, заповядайте. Да, благодаря. Аз също ще подхвана въпроса за автобиографизма на Макс Фриштука. Първо нека да кажа, че той следва на архитектура и той е архитект. И той е архитект с много голямо име в Цюрих и завърши същия този университет, който завърши и Валтер Фабер. Но това е просто един факт, може би не без значение, доколкото го изтегняме към проблематиката на романа. А тази проблематика е, доколкото и автобиографична, безспорно, но разбира се, много по-голяма и много по-широка, глобална направо. И това е въпроса между, или по-скоро даже конфликта, който извежда романа. Дали техниката, дали изкуството, къде е баланса, има ли баланс изобщо, защото за героя на Макс Фриш нещата са изтеглени абсолютно към техниката и робота е една по-съвършена статуя, т.е. така той гледа изкуство. Една такава предфаза на въпроса, който ни задават сега разни програми да доказваме, че не сме робот. Ето, така гледа Валтер Фабер, една статуя. Тя за него е един несъвършен робот. Но големият проблем на Фриш е изкуството или писането, създаването на това словесно изкуство и другата сфера на всъщност на неговото собствено поприще, което е всъщност проблем. Собственият си живот решава много категорично и всъщност доста бързо и недраматично. Той се остава писател. Така че това негово аз е и неговото аз, но едно доста глобализирано аз. И аз си позволявам от аз да ви припомня това, което и Морис загадна с аза, аз повествованието. За мен също е една безкрайно интересна тема, с която се занимава вече толкова много години. Другия роман на Фриш, който предхожда Homo Faber, Стилът, започва с едно изречение, което ме потресе още от студентските ми години, защото този роман е издържан изцяло от аз форма и назован Штилер. Започва с краткото изречение аз не съм Штилер. Така, и тук още нещо ще добавя. Не само едно. За този глобален въпрос, който зачекнахме изкуството, технокрацията. Макс Фриш има едно много хубаво наблюдение, което ще си прочета, да се позволя да прочета, и то датира от дневниците. Много кратко е, веднага го прочитам. Изпитвам страх пред изкуство, което стимулира най-висши ценности, но търпи и най-низки пороци. Мисля за Хайдрих, свирещ на пиано Моцарт.
Изкуството в този случай е доведено, ако може така да се каже, до някаква нравствена шизофрения. А това е точна противоположност на нашата задача. Изобщо стои под въпрос дали художествената задача може да се отделя от хуманистичната. Бегът на човешкия дух, който ни е нужен тъкмо сега, е не толкова талантът, природен дар, а чувството за отговорност. Препращам този цитат към това, с което Морис отвори нашата дискусия днеска, защо четем Макс Фриш и дали трябва да го слагаме обязателно в периметрите на тия клишета, които всички използваме, с които жонглираме, но дали такъв писател от ранда на Фриш допуска да бъде жонглиран сред тия понятия. И приключвам с това. Цитата, който прочетох току-що, е приведен в послеслова на първото издание на Хомфабер на български език и ви го показвам. Изданието е от 73-та година. Послеслова, от който приведох този цитат, е и на автора на превода на този роман на Венцислав Константинов. И това е една още тема, която искам да отворя. Българската биография на този роман. Той се появява много рано и това не е факт без значение. Това е факт с огромно значение, доколкото ни интересува българското културно съзнание и достоинството ни. Ще спра за сега до тук. Много благодаря, професор Бакрачева. Изключително ценно и наистина добро изказване. Много важно е това, че беше припомнен и за който ние всички знаем превода на Венцислав Константинов. Също така, разбира се, големият проблем тук е, който и вие засегнахте и по някакъв начин правя връзки към това, което доктор Методи Методиев насочи към роботизацията. Дали цялото произведение, дали има връзка между отделните фрагменти, това към което той каза доктор Методиев, или тези фрагменти са, така да се каже, само разделени, без никаква връзка един с друг. Дали в основата на това роботизирано поведение, това не желая да се приеме изкуството, няма един травматичен момент, който се прикрива в биографията на главния герой, и това е срещата с нацизма, това е неговата връзка с Хана, която е еврейка. Изобщо, дали не това, този факт, нали, който не се оженва за нея поради тези обстоятелства, дали този факт, травматичен факт в биографията му, не го води до това някакси отстранение, до тази роботизирана, до това роботизирано поведение? Това е нещо, което стои пред мен, да. А точно така, да, според мен, разминаването с голямата любов обрича Фабер на един безлюбовен живот, на случайни връзки, спорадични, които така са решени в контекста на голямата тема за отчуждението в следвоенната европейска култура. Така че мисля, че точно травматичният момент е разминаването с голямата любов в романа, както е споменах, това е своите автобиографични постове. Така че по отношение, например, на това, че има ли връзка, това, че дъщеря му умира, според мен има пряка връзка и то по тази концептуална ос на техниката срещу съдбата. Защото Homo Faber, претенцията на концепта за Homo Faber е, че той, Homo Faber, може да завладее както с помощта на техниката света, така може да завладее и себе си. Обаче, за да завладее себе си, той трябва да знае къде е той. Той трябва да се пада със себе си. И не случайно Валтер Фабер, швейцарски инженер, през цялото време пътува и обикаля всички континенти, като че субтилно е загад, че той не знае собственото си място в света. Тоест, той е един пътешественик и не случайно киноекранизацията на Фолкер Шлендорф от 1991 година, един доста така симпатичен филм с Жули Делп и Барбара Зукова и сам Шепард, американският драматург в ролята на Фабер, се нарича Voyager, пътешественик. Т.е. това е нещо изведено на концептуално ниво и на ниво за заглавия вече. Така че по-скоро
аз в моят текст го написах за Шарския клуб, тук е на лице една крайно антична трагедия, ако мога така да си изразя, на модерния човек. Тоест, Валтер Фабер започва като Homo Faber, така това мило иронично сантиментално назовава него, което му дава неговата изгубена любима Хана, и свършва като един модерен Едип. Тоест, през цялото време техниката му изневерява. Той може да го нарече съвпадение, ние може да го наречем съдба евентуално, в интерес на едно такова черно-бяло противопоставяне, но всичко тръгва от една самолетна катастрофа. Техниката, по-скоро авария, техниката изневерява. Както изневерява и така и паметта на Фабер и медицинската експертиза относно смъртта на дъщеря му, защото тя така не умира от охапване на змия, за тези, които са чели скоро романа, по-скоро умира от факта, че успорно с това тя пада висок и си удря главата. И той получава някакво такова мистично помрачение на съзнанието в момента и не се съща за това, и лекарите не установяват този травма. И това довежда до нейния край. Но все пак роман е отворен, въпреки че е ясно, че през него Макс Фриш легитимира и своя личен избор, в крайна сметка да избере литературата пред техниката и хуманитарното познание за света или хуманитарния апофатизъм към света, срещу техницизирания катафатизъм към същия. Да. Много интересно изказване на господин Димитров, наистина. Действително проблема за техниката е много важен, защото естествено ние не можем да я мислим така, както много интерпретации на този текст мислят техниката като нещо така сега е застрашаващо, еднопланово, нечовешко. Не бива да забравяме това, което Хайдегер каза за техниката, че във въпроса за техниката няма нищо техническо. Т.е. че това е един фундаментален проблем, който тя експлицира. А заедно с това и това, което господин Димитров много добре посочи, тези постоянни грешки, към тях бих добавил и още една, че някакси трудно се разбира, че той е болен от рак, че умира, първоначално, така да скажа, ми се казва, че става право за една операция, която е много лесна и след това тя се оказва нещо съвсем друго. Тоест, това е човешко познание е една постоянна грешка. Това е много любопитният момент тук да се види. Тоест, някакси това, което човешко отношение към света е една постоянна грешка. Това е нещо, което можем да помислим още. Разбира се, други изказвания, много бих се радвал, наистина и ви моля за това. Аз мога да прочета един цитат, който е свързан с техниката. Не ме ли чувате? Да, аз бих искал да се включа тук с един цитат от книгата, който е посветен на техниката и който е много важен за нашия разговор. И така е в контекста на това, което до тук коментирахте. Цитата е от реплика на размишленията по-скоро на археоложката Хана, любимата на нашия герой. Тя казва: техниката е само трик, хитрост, която цели да преустрои света така, че да отнеме на човека потребността от преживявания. Техниката представлява хитър опит да се ликвидира света като форма на съпротивление, да се направи животът по пътя, например, на изменения на естествените скорости по-плосък, за да се унищожи битието на духа. Животът не е материя и не може да се овладее с помощта на техниката. Всъщност ние почваме да се колебаеме какво точно всъщност мисли самия автор за техническия прогрес, защото ако адресираме този цитат към днешния момент, ние сме изправени пред същата ни превземаща бездуховност, която е в резултат на това, че техниката ни превзема. И всъщност
Този произвеждащия човек или човека, който кове своята съдба днеска, е може би компютърният специалист или програмиста. И в случая книгата има много модерно звучение. Тя не е напразно, в много критични студии се нарича класика на европейската литература. Защото тя наричате вечната книга, тези литературните критици, защото наистина в нея може да се види тази отчужденост и алиенация, която всъщност е част от характеристиката на героя, е свързана с това, че човека, който е посветен, се е превзет от техниката, той реално губи духовността, губи реалните измерения, губи преживяванията си, губи емоциите си. Така че много правилно професор Бакрачева тук коментира за баланса. Този въпрос за баланса стои днеска. Ние трябва да... Homo Faber може да се чете днеска през и да ни дава някакви уроци и препратки, ако продължаваме да бъдем така превзети от техниката, тогава къде отиват нашите преживявания и нашето възхищение от изкуството, каквото героя му липсва. Това беше моето включване. Много благодаря. Много интересна гледна точка. Действително романът е неочаквано актуален, доколкото всички ние днес се оказваме зависими от техниката. Особено днес, това е наистина. Други изказвания. Други посоки. Дори си мисля, ние сега се гледаме през екран, вие все пак сте няколко души събрани в една стая. И си мисля за Ролтъл Фабер, който е прекъснато със своята камера, която му създава проблеми по летищата, но той държи да се движи с нея. И всичко снима. И го снима, за да го някак си обезсили откъм емоции, да го извлече всяка емоция и след това, като види готовата снимка, тя да не поражда това, което действителността заснета вече, би могла преди да е заснета да произведе. Така че може би днес още повече имаме, нагласата да мислим за това, през камерата, вече през компютъра, в всички случаи през екрана. През телефона. Може още повече да си мислим за оная хуманност и оная човешка близост и оня досег, който болезнено почва да ни липс. Той е още повече отвъд тая техника, която е топ качество и в същото време да ги... Това беше само между другото. Действително много, много добро допълнение, действително постоянно удвояване на образа. Сега, въпросът е обаче дали тук не се прокрадва скрито темата за изкуството в това снимане постоянно. Сякаш някак си дали снимката е изкуство или не, това стои като някаква тема. И съвето и пътуването, това, което господин Митров много точно посочи, това пътуване, което е пътуване и на Едип, който постоянно търси града, където всъщност ще познае себе си и ще разбере, че е чудовище. Да. Всъщност Едип познава майка си и убива баща си, което тук в негатив съответно с дъщерята и с тази изгубена любов. Да, точно това. Да, абсолютно, да. Много, много интересно и важно. А тук сред нас и доцент Христо Гьошев, може би той да каже няколко думи, би се радвал. Давай. Мерси много за думата и за посочването. Аз
се опасявам, че може би ще повторя впечатления, които бяха изказани, но защо пък да не от друга страна, нали така? Ако нещо е истина, значи може и аз да съм го видял по този начин, логически. Така че аз ще кажа какво на мен ми направи впечатление, малко така, но не звучи нарцистично. На мен ми направи впечатление тази постоянна... Кой спомена? Васил спомена с това. Травма, която е прикрита с дистанцираното статистическо изброяване на шансовете да срещнеш дъщеря си на същия хора. Ами, извинявайте. Значи това е... Самия факт, че на човек му хрумва, първото нещо, което му хрумва е да помисли колко суеверно е да мислиш за съвпаденията, а колко нормално е да мислиш, че някакви безумни съвпадения са просто съвпадения, означава начин на мислене, който предотвратява нещо. Нали? А пък знаем, че живота е това, което се случва спонтанно, то не може да бъде похвално. Това е едната страна на нещата и мен това нещо малко ме така... Караме и аз като това да се замисля за техниката, доколко ни е завладяла, доколко не е успяла да ни завладее, така. Но това е само едното нещо, това преекспониране, той дори на едно място казва, ами който толкова много не уважава техниката, да ходи само там, където има натрехите, там, където има природни мостове. Нали е прав, в крайна сметка, защото овладяването на света чрез техниката е нещо прекрасно само по себе си. Нали, аз не бих искал да ходя само по природни мостове и такива хора като Валтер Фабер, за които човешкото е по-далечно, той поправя самообразначката си, докато неговата любовница вече умира от любовна мъка, нали, символично казано, не буквално. Такива хора правят техническите нововъведения, нали, той казва, аз съм посредствен, може би, но и аз за милиони техника съм оползотворил, така нататък. Това е малко по-различното, което бих казал аз. Техниката е около нас, тя е сътворена от нас и от нас мисля хората и в крайна сметка известното дистанциране от човешкото и природното за сметка на техническото, аз бих допуснал. Но това, което за мен е по-скоро драматично, е, че той постоянно бива иронизиран от света и от живота. Нали, той, приятели си, който се оженва за Хана, не знам, от него го намира обесен, която не очаква изобщо. Дъщеря си намира по някакъв начин, който е абсолютно някакси непредвидим. И в крайна сметка тя умира по начин, по който той би могъл да направи нещо на глупе, така нататък. Това е, което моите впечатления някакси ме карат да си мисля, че основното нещо е контрола и границата на контрола над непредвидимото, нали? Което включва вече тази емоционална нараненост, че той някакси допуска любовта му да избяга и после рационализира нещата с разни предвидими статистически определени събития и така нататък. Това е което аз като впечатление бих могъл да кажа. Много хубаво беше това изказване. Действително то поставя въпроса за отношението между външно и вътрешно по отношение на романа. Тоест, доколко можем да мислим за някакъв пласт на трансцендентното и доколко не. Доколко той е затворен в себе си и как се проява външното. Виждаме, че тук има някакво напрежение. Той е силно затворен в себе си, същевременно обаче постоянно външното го атакува в формата на църкви нещастия, неща, които му се случват, неща, които са неочаквани за него. Тоест винаги има все пак и някакъв пласт, който е външен, който е много любопитно, тази разлика между двете, между двата елемента. Други изказвания, може би. И на него му се случва това, което е необозримото за разума. Съответно, точно това, което каза и Христо преди малко. Границите, лимитите на техниката са и границите на разума. И от тук една от аналогиите с Едип. Едип допуска всичките грешки, защото постъпва разумно. Той с разума си решава загадката на Сфинкса и от тук цялата бъркотия. Въпросът, който ти повдигна, моля се още преди време, за грешките. Съзнание за грешка може да имаш само при разумна представа за правилно решение.
Тоест, пак това е въпрос от категориите на разума, но не от по-висшото кантиански понятие за въображението, като по-висша форма на съзнанието. И там са външните неща за Фабер, които точно му се случва. И нека си помислим колко е проникновен Макс Фриш. Романа е дал първо и за Фабер говори за себе си, но той говори от една по-гледна точка. Той пише всичко това вече болен, преживял, преминал, кой знае през какви разумни, вече и емоционални гласове от себе си, всичко това, което му се случва. И той пише с задна дата. Един прием много интересен в историята на аз повествованието. Едгар Алън По го използва в Черния котарак, например. Този постфактум разказ за самия себе си, който те връща в някакви измерения на себе си, къде знае и къде не знае. Добре, аз рискувам да се отплесна тук, но да, границите на разума са границите на външното за Фабер, което той се опитва, защото за своя разум се опитва да интернализира. Няма как да стане грешка, защото ти разума и цялото битие, защото той се опълчва, методи и показа някъде преди време, всъщност на съдбата си, а това не може да не доведе до кратно и до прозрение, казва Фриш. До прозрение, нали? Да. Така е, този момент за аза, който действително говори от такава една много странна позиция, което ми напомня за идеята на Пол Деман за прозопопеята. Т.е. за така да се каже, че всяко аз изказване в литературата, всяко даване на лице в литературата е даване на лице на мъртвия. Не случайно той го някакси да, не случайно това е един човек, който умира, така да се каже, и получава глас, именно бидейки вече мъртъв. Има някакъв такъв момент, който е много, много, много любопитен, точно действително много, много интересен. И заедно с това са показани и границите на този аз. Тоест това, че той самия не може да си обясни всичко. Може би това, че някакси външното изглежда толкова необяснимо, някакси стоварващо се върху него, идва от това, че той е ограничен в своята собствена азовост, че той не може да види извън това нещо. И може би в това е и майсторството на самия Фриш, да не бъде класически повествовател, който знае много неща, а който е абсолютно затворен в този аз и оттам гледа. И това, което не може да види, наистина не може да го види. Наистина не може да го оцени. И затова още по-силно прозира. Да, и затова още по-силно то някакси навлиза. Идея за съдба има, защото има някакси смърт, т.е. има някакъв финал, който е абсолютен, общо взето, който върви някакси. И след срамния финал на това те идват, някакси някакво те се появява накрая. Кои са тези те, които, казвам, това последно изречение, те идват някакси и така, нали, може да се каже лекар, но кои са тези те, които някакси изведнъж идват? Не знам. Други... Аз да, само по... някакси ми се стори, че има две такива тези понятия, които ние, по които се завъртяхме и даже за едно съм си приготвил един цитат в книгата. Значи, първо, според мен, това с техниката не непременно означава машина. Значи, техниката и това той и в, мисля, че при Мамунов имаше обяснение. Техниката е това, което на нашия смо викаме чалън. Тоест, техниката е това, с което ти се справиш бързо и лесно с някаква ситуация, която може би не следва да се справиш толкова бързо и лесно. Тоест, да му намериш челъно, да му намериш техниката, означава да се лишиш от това да придобиеш опит от сблъсъка с някаква трудност. И в някаква степен тази технократщина, да го наречем, е наистина голям проблем, но
аз не я виждам в конкретно в самообръсначка. Тя присъства, но я виждам по-скоро като едно такова проявление. Тоест, неща, които ние в всекидневието правим, нали, самото общуване, някой път общуваме с хората като с технически уреди. Търсим им чалъма, нека си да ги. Така че това с техниката ми се струва, че има още един пласт, който е важен да го покажем. И второто нещо, което е около тази идея за отчуждението, мисля, че при Хана Арен го имаше това. Много ясно разделение между отчуждение и самота. Защото това са две различни състояния. И при героя на Фриш, той не е отчужден. Той постоянно търси, затова му се случват някакви неща. Защото се беше отчуждил от света, нищо нямаше да се случи, в крайна сметка. Тоест, той е търсещ човек. И има една прекрасна сцена в книгата, която е свързана с самотата. Аз ще прочета тази част. Признаци на умора, като при метала. Чувствата, по моя преценка, не представляват нищо друго, освен признаци на умора. Поне при мен е така. Минути на слабост. Тогава дори писането на писма не помага срещу самотата. От това нищо не се променя. Така или че после отново ще слушаш само собствените си стъпки в празното жилище. А което още по-лошо, някакъв глас по радиото рекламира патентована кучешка храна, бак-клубе и знам ли какво още. Изведнъж мърква. До чуване, до утре сутринта. При това е едва 2 часа. Тогава спасението е само от Джина. Макар че аз просто така не обичам Джин. А от улицата долитат гласове, автомобилен шум, поботенето на метрото, от време на време прогърмява някакъв самолет. Все едно какво. Случва се тогава да заспя в креслото с вестник на колене, да изпусна цигарата си на килим. Мъчи се да дойде на себе си. За какво? Някаква нощна станция предава симфони. Изключвам апарат. А сега какво? Спия прав с чаша в ръка, пълна с джин, който не обичам. И пия. Не помръдвам от мястото си, за да не чувам стъпки в жилището си, своите собствени стъпки. Всичко това съвсем не е трагично, а просто тягостно. Не можеш само да си пожелаеш лека нощ. Нима това е причина да се жени човек. И това, което тук много интересен сблъсък има между нещо, което е просто тягостно и нещо, което вече добива рамките на трагичност. И ако кажем, че той живее някакъв тягостен живот, той достига и до трагедията. Самото възкование го някакси извежда това. Така че, за мен, аз мислих много, ние с Мори си говорихме вчера, че има различни четения на този роман. Аз третото, първото бях така нали, много възхитен като тинейджър, второто нещо, абе си мислих, че не става този роман. И сега при третото обаче ми хареса. Тоест, някакси има нещо, което му дава сила и аз мисля, че откъсването от някакъв норматив върху понятия като самота, отчужденост, техника, които седат около нас и поставянето им в една по-широка рамка би ни позволило да по някакъв начин да четем тая книга с някакво спокойствие. Защото иначе има едно такова напрежение около четенето на такава книга, но дали няма аз сега да падна в капана на клишето. И при книги като тази на Фриш са много характерни с този проблем. Докато четеш ли клише, аз сега изведнъж почвам тук вада някакви цитати, ставам като тия дето постат във Фейсбук едно изречение и другите да авкат и да авкат под такова изречение. Е това извадено абсолютно от контекст от ситуацията. Типичното създаване на клишето. За тази книга ми се струва, че основното, което човек трябва да си наложи, докато я чете, е да се само усъмнява. Дали не настъпва някакво клише и в собствения си
собствената си дисциплина, чете. Тук в този случай, примерно аз, четейки го през някаква такава историографска гледна точка, дали няма да настъпва в някои клише, аз така бях се, бях се мобилизирал от тази гледна точка и надявам се да съм се справил. Това ми се щеше просто да кажа около тези думи, понятия, които ни преплетях. Това е динамичен разговор. Много хубаво, много хубаво изказване, защото действително това е голямата опасност при всеки голям роман, когато четем взема голямо произведение, да около него има винаги една мрежа от клишета. И въпросът е някакси да не влезеш в тази, в тази мрежа, да и да се опиташ да видиш нещата по някакъв по-различен начин. Сега това за трагичното е много интересно, което каза доктор Методиев, защото действително, както казва и Валтер Бенямин, няма трагичното не е в трагичните събития. Значи няма такова нещо като трагични събития. Има по-скоро попадане в един кръг, от който не можеш да излезеш. Една затвореност, което всъщност е този роман. Той непрекъснато пътува, но всъщност е постоянно в кръг. Това го прави по един такъв много интересен начин. Сега, трагичен. И заедно с това, излизайки от клишетата, мога да кажа, че докато днеска прелиствах романа, аз усетих изключително удоволствие от четенето. Наистина, той е много хубаво написан. Не знам как, не знам дали, така се каже, не знам дали, това му изглежда много наивно, но чисто читателски поглед, той е написан прекрасно, увлекателно. И такива интересни места се описват. Каракас, 50-те години, това е прекрасно. Скоро слава Боря току-що е свършила. Това е свят, който ние не познаваме, някакъв свят, който е преди нас малко, но прилича на нас, но не е съвсем нас, защото няма много неща, които ние не сме видяли, нали, които ние виждаме. Няма я тая техника, която ние сега виждаме. Това все пак е една техника, която е по-скоро в принципа на една така механика, нали, не е тази нов вид техника, която възниква умната техника, ако мога така. А има, Морис, има, да. Има, да. Е, да, кажи, кажи. Морис има джип. Има, да, има джип, който не е джип. Да, да, да. Остър е нов. Да, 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 значи това го има, да. Но това е, писал, те пътуват в някакви интересни места, Мисисипи, и това е страхотно просто. И цялото нещо, че е разказано с някаква особена досада. Има някаква много красива досада от живота в този текст, която е толкова свежа и приятна, някак си, да. Това е, нали, както, значи Хайдегер има 200 страници за досадата, това нещо прекрасно, което съм чел в едно произведение върху полето метафизика, което действително описва цялото това обикаляне на гарата, като ти гледаш часа, а всъщност не го виждаш. Това го има и втори роман, едно такова потъване, кръжене, а всъщност никъде не кръжиш. Страхотно, много хубаво. И как няма никаква емоция, няма никаква идея за преживяване. Да, да, всъщност не е толкова зърко това обикаляне. Е, само извинявам се, да. Не, няма нещо. Казвам, той не е във възторго това обикаляне. Да. Той не го преживява като някакво страхотно. Нали, човек като пътува да се възхищава на това, да. Но това изявява това възхищение. Тук го няма това нещо. Да. Просто има чувство, че. Ето така, като някакво изпълнение на някакъв ритуал. Точно така, точно така, много, много добре. Има някаква ритуалност такава, повторително, да сега потъваш в нея. Така ми, наистина, много, много точно, да, доцент Агиоше, заправи. Благодаря. Цитата на Методи ме изкуши. За самотата, сега ще да прочета и аз нещо. Аз съм навикнал да пътувам сам, като всеки истински мъж живее с работата си. Нещо повече няма нужда от друго и смятам за щастие факта, че живея сам. Щастие. Да, така, но изразено, нали, по формата на изпитано щастие. Да. По мое мнение, това е единствената възможна форма на съществуване за един мъж. За мен е истинско наслаждение да се събуждам сам, без да е необходимо веднага да започвам разговор. Коя жена би могла да разбере това? И така нататък.
Хана, може би, но кой знае. Това не е цитат вече. Това противоречиво отношение към самотата му. Аз се наслаждавам да съм сам, обаче аз не мога да понасям, че съм сам. Аз не мога да си пожелая лека мощ. Има други такива примери, които до някъде подкрепят тази налудност на рационалността, която той проявява. Особено по отношение на дъщеря му. Защото на мен ми направи впечатление, сега като препочитах текста, колко всъщност често той, малко след като е казал, че няма да направи нещо, го прави. Малко след като е заявил, че няма никакъв интерес, примерно, нито любов, нито сексуален, нито нищо към това момиче, веднага предприява нещо такова. И така малко флагистко дори звучи, но може би по-широко погледнато, това е пак същия неуспех, провал на рационалното да предвиди какво ще се случи, нали? Какво той като човешко същество всъщност изпитва и така. Това беше просто, исках да, като диалог с другия цитат за самотата, да илюстрирам това. Благодаря. Много, много благодаря. Действително точно така е. И тук се вижда, може би, онова, което и по-рано доцент Гьоши каза за тази спонтанност. Тоест, някакси спонтанността е там, където рационалността прави грешки и прочие неща. Това постоянно пробиване на разказа е много интересно. Постоянно пробиване на неговата свързаност. Показването, че става просто за нещо друго. Много любопитни изказвания, други мнения. Я чувате ли ни? Да, сега ви чуваме. Техниката изигра своята роля. Да, за своята... Да. Тежка дума. Ние много хубаво си говорихме насаме без вас. Извиняваме се, че така зад гърба ви. Ама, Морис, преодоляхме я. Нали така? Да. Важното е, че я преодоляхме. Преодоляхме, това е. Да, ами да чуем нещо. Аз единственото, което исках да кажа, без да се разпростирам, въпреки че знаете всичките ми изкушения, е, че голяма част от клишетата, за които заговори методи, които... така или иначе създават известна боява, за да не би случайно да бъде вкаран Фриш в тях, до голяма степен тези клишета са клишета и за самия Фриш. Да. Така че той много добре ни поднася отношението към клишетата, с които самият той се и заиграва, с което и проблематизира. Така че той съвсем не внася неща, които са така животрептящото му съвремие. Те са, но и не са. И затова всъщност са толкова големи и глобални тия проблеми, които поднася романа. Да не говорим за удоволствието от толкова много страници, всъщност от целия изпипан, страхотно изпипан, архитектуризиран артефакт на Фриш. Много, много, много точно, наистина е така. Наистина е така и действително този роман ни кара да се замислим как да интерпретираме модерността по един различен начин. Тоест това, че тези постоянни твърдения учебникарски за модерността, отчуждение, техника и не знам какво. Фройдизъм. Да, по някакъв... Това е много смешно. Да, по някакъв друг начин модерността очевидно е нещо много по-сложно, отколкото така... Да. Тя може да бъде обхваната в такива схеми, в които се опитват да обхванат този роман и той наистина им се изплъзва. А той точно това казва, че с схеми, с рационализации нищо не става. Точно така. Нищо не става. Добре, приятели, други изказвания. Морис, аз се сетих за това, че си говорихме пак с тебе вчера. За тая геопоетика, да. И за това колко е хубав специално този роман, защото той е вярно, че е преди Фуко. Да. И че в някаква степен има чиста геопоетика, а няма това хетеротопично нещастие, което около, да кажем, от публичните пространства. Ако си представим как би описал
по фукуянски тия летища, нали, или, да, или парахода, нали, може да е доста клаустрофобично да те по някакъв начин, докато той залага на, на, на по-геополитическото някакси. И, и това го прави много, много красиво за четене, много, много приятно. И аз не знам, може би това е някакъв такъв въпрос и чисто теоретичен, че откакто се направи този завой, откакто се появи тази хетеротопия на Фуко като някакъв ключ и описване на пространствата, някакси като че ли се загуби възможността да се, да се пише по този начин, както пише Фриш. Някакси той е по, по-назидателния език от гледна точка на, на, на тия пространства, като че ли присъства в такива текстове, които са като този мащабни, нали, те, те преминават през, през много пространства. Да, да, от гледна точка на нашия разговор се замислих, че това е по-скоро едно геополитично четиво, отколкото да е свързано с някакви такива... Или да четираме Михаил Неделчев «Щастлива хетеротопия». Да, да, така е, така е. Описанието на пространство тук е много интересно. Нали, този, в този фукуянски момент стига и до твърдението на Гамбен за летищата като, като път към, като, като, като концлагери, нали, като концлагерно пространство, това и този, този момент на излитане, който е, нали, който те изпраща някъде. Можем да ги мислим по друг начин, не като такива репресивни пространства, не като пространства на така, но по друг начин и пак да е модерно. Тоест, това е, това е действително една възможност в тая посока. Добре, други, други колеги? Да, заповядайте, професор. Аз много говорих днес. Единствено бих искала отново да обърна внимание, че ние говорим за един роман, който присъства в българското културно съзнание вече половин век. Не говорим за роман, който изляза от току-що. И нека да не забравяме това, защото е голям пробив за нашата културна продукция от началото на 70-те години такъв точно роман да излезе. Разбира се, той се помества с паспорта, че всичко, което говорихме и много, което не сме казали, така е емблематично за по-щедре буржуазното общество и не за нас. С този паспорт обаче успява да излезе не един голям роман, европейски, американски в уния години и че Макс Фриш се появява на български само 5-6 години след Homo Faber излиза Штилер, малко по-късно излиза Гантенбайм, малко по-късно излиза Дневниците на Фриш, вече в превод на Маргарита Дилова. Така че това е едно явление, един феномен, който според мен те първо трябва да се осмисли, че има българско битие Макс Фриш и то е страшно интересно. Защото поколения са мислили върху това, което ние наричаме клишета и за тях са били клишета, имало и други клишета, които отдавна са умрели и така нататък. Други пък са още по-съживени или как да кажа днес. Но тъй или иначе тази българска биография е факт, който, говорейки за този голям роман, не бива да изваждаме и от собствения си културен контекст. Просто е задължително, защото не са всички големи европейски романи и американски, разбира се, с подобна българска биография. И това е много важно, според мен, за не само за себе си, за нашето самосъзнание. Това исках да вметна. Да, така е. Още повече, действително българската история на този роман е отделна тема за дискусия. Да. Абсолютно това е свързано точно този огромен пробив, който се прави. Още повече, там има доста изказвания и срещу социализма. Абсолютно, които, да. Да, също да, могат да се разчетат. Това е показване на един западен свят, който е мечтан от тогавашния българин и, и невъзможен. Въобще безкрайно труд, безкрайна трудност на излизането на всичкото това нещо. И то през 70-те години, знаем какво беше тогава.
е голяма тема. Наистина голяма да. Тема. Очевидно спасително се е оказало клишето за това, че той изобразява отчужденото буржуазно общество да. И така нататък. Каквото ние не бяхме. Каквото ние се представяме. Да. И все пак Хана е комунистка и той най-накрая се връща към своята голяма любов, която вече направено идеологически разбирания до голяма степен. Според мен, именно и това е един от желаните за това този момент да има така една щастлива бъдност. Не се чува, аз нищо не чува. Това, което... Ами, който изучава се да. По време на следването на българска филология, беше включен в списъка да. На западноевропейска литература. Не само това, което се да. Казва. Се изучава се беше задължително произведение. И тъй като беше споменато българското битие на западното модерно културно съзнание, искам да покажа един мост към книгата за месец април Руч Пенс на Димитър Димов, където също имаме един променящ се немскоязичен персонаж, не швейцарец от Цюрих, автентичен германец, който също с сблъсъка на фаталната голяма любов унищожава себе си и всичко това, в което е вярвал, за да се превърне в едно много качество, така декадентски персонаж, за разлика от Хоми Фабер. Много благодаря. Наистина, следващия път ще говорим действително за едно по-малко коментирано произведение на Димитър Димов, поручих Пенс, но много интересно, безспорно свързано с това, което говорихме и днес, което посочи много точно господин Димитров. Като че ли не вижда, може би, други изказване, но дискусията продължава. Тя беше изключително интересна, жива и по някакъв начин топла, свързана. От едно нещо се пораждаше друго. Безкрайно ви благодаря. Загуби се и се появи самия роман. Да, цитираше самия роман по някакъв начин. Напълно сила на Холофабер. Напълно сила на Холофабер дискусия. Така че благодаря ви много за всичко и ви желая много хубави дни. Благодаря и на... Благодарим. Благодарим и ние. Всичко най-хубаво. Чао. Довиждане.